семейство на здраве! Яша, Яша! Ще дишам аз без теб. Мислех си в онзи ден, бих продал душата си, но да бъдеш ти с мен. Как ще дишам аз без теб? Мислех си в онзи ден, бих продал душата си, но да бъдеш ти с мен. Ще те обичам както никой друг, ще те целуна както никой друг, ще бъдеш майка на моите деца. Ти си моята жена, ти си моята съдба. Ще те обичам както никой друг, ще те целуна както никой друг. Една пара пристига от патрона Ваня от Гранит. Както да продължава за малко семейство. Ти си моята жена, ти си моята съдба. Чорбачи специално Яша. Как ще дишам аз без душата си, но да бъдеш ти с мен. Как ще дишам аз без теб? Мислех си в онзи ден. Една пара пристига от нашия матко за младо семейство, но да бъдеш ти до мен. Ще те обичам както никой друг, ще те целуна както никой друг, ще бъдеш майка на моите деца. Ти си моята жена, ти си моята съдба. Оге, госке, госке търпиню, оге, госке ме пепелю. Лело бегели, теомел барбани. Още на пара за младо семейство. Мацан оякате, дарова спиря, агана перя, макила